Хора, това видео не знам дали ще го качвам, защото не знам дали ще ми тръгне някоя игра. Така че здравейте хора от мен. Аз съм Микаела. За тези, които не знаят как се казвам. Имам Инстаграм, имам много неща. Сега ще се опитам да играя на една игра, която може някой да я знае, но ще играя само на тази игра. Понякога ще играя на Brawl Stars, понякога на други игри. Мога да играя Баба Грани. Може да ми напишете долу в коментарите на коя игра да играя и аз ще изтегля игра. Така, тук трябва да създадем музика и нещо като бас музика там с тези предмети. И сега вземам това и го слагам тук. Ето. Почва да става нещо. Хора, измислям си просто нещо, защото не знам какво да измисля. Хора, буквално сам измислям си нещо. Нищо не бутам, буквално слагам нещо. Чакай. Хора, пак има реклама. Аз мисля да изляза от тази игра и да ви кажа чао от мен, защото малко ми се спи. Чао, хора. Хора, аз мисля да спирам видеото и да ви казвам чао, така че чао, хора.